Здравейте хора, ако ви лаги, извинете. Казвам се Apple Boom и искам да рекламирам този сървър. Казва се Minecraft България. Мисля, че много хора го знаят, но сигурно мисля, че е тъп. Да, може да е тъп, но в началото така мисля. После разбрах, че е яко. Какво е якото ли? Якото е, че в другите сървъри има китове, стартинг и такива работи. И много ви улеснява, много обаче. Защото тези, които дават Diamond брони, Diamond кирки глупости в началото, не е забавно, няма тръпка, нещо. Като ти дадат в начало Full Diamond, няма как да умираш, няма как да вземаш, няма... Но е тъпо, просто не мога, не харесвам. Така, принципно, ако искате... Добре, сега да ви кажа, това беше спауна. Сега, напред имате Survival. Може, да го ползвате като Survival, може други неща. Тук отпред принципно има един спаунер за крави. По-напред такива глупости. Ето, вижте, нещо, не е хотели, как да го нарека. Някои са построили хотели, някои шопове, такива глупости. Ако искате да имате... Това е Survival, нали, мисля, че не го казах. Survival, но без PvP. Искате Survival с PvP, сега ще ви покажа. На спауна, тук е така. На тук. Да, докато отидем... падаш. Докато отидем, искам да ви кажа, моля ви да пращате SMS-и, подкрепяте сервера по този начин и такива работи. И дано да покажа на хората какво е яко този сервер. Добре, сега да покажа. Това са PvP арените, към този портал. Тук е света за мегата. Ето тук е Survival PvP, тук го пише. Там има една черника. Добре, ще ви го покажа. Да умра, няма да умра. Няма нищо да стане, ако ще пече лаги. Оглеждате се, започвате чете. Колкото може по-бързо, чете. Ето тук, виждате ли тази, чакайте. Червена черта, ето зелена. И като минете тази зелена черта, бягате на колкото може да вече. И там почвате да си спите мъща, да оцелявате с твоя си приятели и внимайте с мечовете, да няма убийства. И така, дано да ви приканвам малко да видите този сервер. Влезайте и регистрирайте се. Ще пиша в... Ако искате контакт с мен, ще пиша в описанието моя Skype, Facebook, не някой друг път. IP-то също ще е там. И дано да ви хареса сервера. Сигурен съм, че някой човек ще го хареса. И това беше от мен. Apple Boom. Довиждане.